Здравейте отново. Нова версия за изчезването на медицинската сестра от Бургас. Припомняме ви, че вече девети ден няма следа от 25-годишната красавица Валентина Иванова, която напусна дома си на 15 април и от тогава е в неизвестност. Близките на момичето категорично отхвърлят хипотезата за самоубийство. Какви са другите възможни сценарии? На живо от Бургас включваме Елена Танева, която вчера разговаря за първи път с майката на Валя. Елена, добро утро! Здравей, Елена! Добро утро, колеги. Чувам ви лошо, най-вероятно защото Бургас днес е дъждовен. Намирам се пред символа на Бургас мостика, тук където се смята, че Валя е минала за последно. Поне такава е официалната версия на полицията, въпреки малкото информация, която дават с пожелание на близките. В Бургас обаче още витаят няколко версии за изчезването на Валентина. Една от тях бързам да я разсея, защото през вчерашния ден имах възможност да разговарям с бащата на Валя, Иван, за който по-рано тръгна информация, че се е скарал с дъщеря си и след този скандал тя е напуснала дома си, за да посегне на живота си. По телефона той ми обясни, че нито се е карал с момичето, нито някога са имали пререкания. Той очакваше, вдигне телефона с очаквания всъщност да чуе нейният глас, въпреки че много журналисти през последните дни звънят и го безпокоят. Какви са другите версии? Преди да ги чуем, нека видим едно видео, в което майката на Валя вчера хвърли нова светлина и нова мистерия върху изчезването на дъщеря си. Тук на улица Ружа, 22 в бургаския квартал Лозово, живеят семейство Христови. Историята започва на 15 април, когато Валентина поема от тук с такси. Момичето слиза от автомобила в морската градина, където се губят следите й. Камери на морското казино засичат движение на фигура към мостика, но от полицията отказват коментар дали фигурата е на Валентина. На 16 април младата жена не отива на работа в зъболекарския кабинет, където е медицинска сестра. Телефонът й дава свободно. До обед, когато сигналът изчезва. Приятелят й Валентин Георгиев пръв подава сигнал за изчезването на Валя. Мъжът е служител в системата на МВР и само за ден разпространява ликът на Валя и призив за издирването й в социалните мрежи. На следващия ден е открит телефонът на момичето. В дома на бургазлия. По-късно става ясно, че мъжът е намерил мобилният апарат на мостика. Сред криминалистите преобладава мнението, че Валя се е самоубила. В официалната информация на областна дирекция на МВР Бургас се казва, че случаят е изяснен в детайли, но поради изричното настояване на семейството прес-центърът на МВР не дава информация. Уточнява се, че не се касае за умишлено престъпление или за трафик на жени. Нещо, в което завърналата се от Австрия майка на Валентина не вярва. Не, ако имаше нещо, тя щеше да остави писмо до мене. Тя е толкова силна връзката и с мен, тя щеше да ме остави. Не е вярно това нещо, което си пише. Не, моля полицията да работи по другата версия за отвличане. Дъщеря ми е отвлечена. И има намесено трето лице тук. Много ви моля. Господи, помогни ми и върни ми дъщерята жива и здрава в къщи. Майката Пенка Иванова лансира нова версия за изчезването на Валя. Тя е споделила с мен каквото трябва. Аз съм дала показания в полицията вчера, всичко ще се разлучи и ще се разнищи случая. Чакам в най-скоро време, чакам с нетърпение дъщеря ми да се върне жива и здрава в къщи. Близки на медицинската сестра заявиха пред TV7, че Валентина не е правила друг опит за самоубийство, каквато информация се появи в някои информационни агенции. Те отхвърлят хипотезата, че Валя е скочила от моста в късните часове на 15 април. Аз съм лелята на Валя. За последно се чухме в неделя на Цветница. Питаме как си Леля. Добре съм Леля, ние сме на разходка с Валентин. И се прибираме. Викам, добре, Валя, утре на работа съм, да, Лелю, на работа съм. Утре, викам, ще дойда да се видим, нали? Тя вика, ела, ще излезем, вика, да пием кафе. Нормално, всичко нормално, спокойна е била. Искам полицията да колкото се може по-бързо да действат по случая, защото покрай празниците ми се струва, че не са свършили достатъчно работата, защото мина повече от вече седмица. Днеска е 7-8 ден. Майката на годиника на изчезналата Валя, както и приятели на девойката, продължават да търсят младата жена по плажната ивица. Заради версията, че Валентина е скочила от мостика и морето рано или късно ще изхвърли тялото й. Някаква надежда имаме. Надежда. От някъде нещо да има. Повече нищо не знаем. Какво мислите, че може да се Нищо не знаем. Вчера стана ясно, че връхна дреха, открита на брега край пристанище Бургас, не е на Валентина Иванова. Въпреки че от морска администрация не търсят официално изчезналото момиче, гранична полиция ежедневно обхожда акваторията на българските води.
Колеги, през вчерашния ден искам да допълня и това, че разговарях и с приятеля на изчезналата Валентина, Валентин Георгиев. Както знаем, той е служител на системата на МВР, отказа да коментира ситуацията пред камера, но по телефона съобщи, че продължава да я очаква. В социалните мрежи той е получил вече стотици писма, защото много хора търсят Валя и му пишат, че са я видяли случайно, но не са сигурни дали това е тя. Той се надява, отхвърли всякакви версии, тя да е взимала медикаменти, които да са разстроили психиката, и отхвърли версии, каквито излязоха по социалните мрежи и сайтовете, че Валя е получила новина от своя гинеколог, лоша новина, която е разстроила. До последно тя е била спокойна, което хвърля още повече мистерия. Това, че официално МВР е престанало да търси Валя, също не е потвърдено. Това, че няма информация, не означава, че отделът на криминалистите, отдел издирване е престанало да я търси, но 9-ти ден следа от нея няма. Това, което искам да допълня, е, че в морска администрация официално тяло не се търси, но гранична полиция ежедневно обикаля акваторията на български води, защото, както знаете, преди седмици моряк в Поморие падна зад борда, неговото тяло все още не е намерено. По същия начин е издирвана и Валя, защото тази версия за самоубийство витае в МВР. Искам да припомня един случай от 2012 година, когато точно тук от мостика 26-годишния Даниел скочи. Тялото му, той скочи през февруарската буря на 2012, през месец май тялото му изплува по крайбрежието на Царево. Дано този случай не е същият. Искрено се надяваме и ние. Елена, само един уточняващ въпрос, тъй като за първи път чуваме тази версия за трети човек, която излиза от устата на майката на Валя, а пък от друга страна, след като полицайите смятат, че със сигурност става дума за самоубийство, какво се говори? Кой може да бъде този трети човек в крайна сметка? Няма начин в града да не се шуми по тази тема. Така от полицията отказват всякакъв коментар, казват, че е по молба на близките. Вчера близките казаха, че не са отказвали подобна информация, т.е. те се срамуват да говорят пред хората, но искат гласно, защото търсят детето си. Тази версия за трети човек не е потвърдена, но витае из Бургас, защото има версия, че късно вечерта Валя е била потърсена от трето лице, което това трето лице никой не знае. Потърсена е, за да се срещне с него. Какво се е случило, можем само да гадаем. Ясно, разбира се. Както винаги в такава ситуация ще започнат да се оформят триъгълници, четириъгълници и всякакви други видове фигури. Елена, ти дали попита приятеля на Валя, дали той има информация за такова трето лице? Дали той знае нещо повече? Разбира се, Валентин Георгиев отрича да има каквато и да е връзка на половинката му с други мъже. Това казват и нейни приятелки, и тези, които я познават. Била изключително скромна. Били са една много щастлива двойка, което всъщност изненадва всички, които ги познават, и нейното изчезване. Добре. Много ти благодарим, Елена, за това включване. Разбрахте, уважаеми зрители, подробности около съдбата на изчезналата, отвлечена или убита Валя. За съжаление не можем да кажем още нищо по този въпрос. Ще чакаме продължим времето да съдим, за да разберем. покаже.